Boob. Not a map for noobs. Oh, that's terrible, guys. I'm so sorry. Okay. What do we want to do on Haboob? Let's go Japanese. You know what? Let's go Bulgarians. I get the man-at-arms upgrade for free. Chinese, okay. So we'll want a lot of food. Some gold. Thinking man-at-arms and skirmishers. Да, зиждител. Здраво, зиждител. Приказания, собирател. Аз готов. Собирател. One thing I've learned is that you want to go get the rhino early. That's in front. Because it's pretty easy to steal him. Здраво. Приказания, собирател. I might go steal his. Ooh. Здравствуй, охотница. Собирател. Приказания, охотник. Аз готов, охотница. Okay, now I know that he's not going to steal that. Да, охотник. Аз готов. Охотник. Собирател. Охотник. Здраво. Собирател. Yes. Аз готов. Зиждител. Приказания. Здраво. Зиждител. Лесоръб. Да. Охотница. Аз готова. Аз делаю. Да. Приказания. Охотница. Здраво. Охотница. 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 Да. Тот час сделаю. Охотница. Приказания. Охотница. Охотница. Да. Охотник. Охотник. Аз готова. Приказания. Здраво. Зиждител. Да, охотница. Аз готов. Охотник. Да. Приказания. Да.
Правилно. Здрав бой. Зиждител. Зиждител. Аз готов. Зиждител. Собирател. Здрав бой. Аз готов. Уходник. Приказание. Уходница. Приказание. Здрав бой. Уходник. Точа сдалай. Редокоп. Да. Зиждител. Здраво. Собирател. Аз готов. Gotta figure out where he is taking wood. Приказание. Уходник. Уходник. Да. Зиждител. Зиждител. Аз готова. Зиждителница. Зиждителница. Здрав бут. Зиждител. Зиждител. Лесоръб. Аз готов. Лесоръб. Собирател. Да. Собирателница. Да. Приказания. Аз готов. Собирател. Лесоръб. Приказания. Зиждител. Зиждител. Да, аз делаю. Точа сделаю. Собирател. Здраво. Собирател. Приказания. Хваща на слой приказания. Да, господя, така. Да, понятно. К вашему слову. Да, да, господин. Приказания. Зиждител. Собирател. Приказания. Понятно. К вашему слову. Бой. Да. По оръжию. К вашему слову. Бой. Приказания. К оръжию. Да. К вашим услугам. Приказания. К вашим услугам. Приказания. Атака. Да. К вашим услугам. К оръжию. В бой. Да. Атака. Приказания. К вашим услугам. Приказания. К вашим приказания. Да. Аз делаю. Да. Зиждител. Собирател. К вашим знаниям. Да. К вашим услугам. Да. Приказания. К вашим услугам. В бой. Да, господин. Аз делаю. Аз делаю. Аз делаю. Да. Ятака. Приказания. К вашим услугам. Приказания. Ятака. Здрав бой. Зиждительница. Да. Лесоруб. Да, вашим услугам. Да, аз делаю. Приказания. Вашим услугам. Бой. Приказания. Да, да, приказания. К оръжию. К вашим да, господин. К вашим услугам. Да, приказания. Аз делаю. Аз готова. Приказания. Зиждительница. Приказания. Да. К вашим услугам. Да, да, вашим услугам. Да, приказания. К вашим услугам. Приказания. Да, господин. Здрав бут. Зиждительница. Приказания. Зиждительница. Вашим услугам. Да. Понял. Аз делаю. Приказания. Да. Так, понятно. Аз делаю. К вашим услугам. Да. Так, понятно. Аз делаю. К вашим услугам. Атака. Да. Так, понятно. Аз делаю. Приказания. К вашим услугам. Да. Понятно. Приказания. Аз готова. Лесоруб. Аз готов. Да. К вашим услугам. Так, понятно. Здрав бут. Да. Приказания. Да. Аз вашим услугам. Приказания. Аз да, господин.
Да, аз делая. Това ще го става, приказания. Това ще става, господин. Приказания. Понятно. Аз делая. Приказания. Зиждител. Зиждител. Здрав бъд. Зиждителница. Зиждителница. Да, това ще му слага, да, аз делая. Приказания ще му слага. Да, приказания. Ваше да. Приказания. Ваше мислежа. Ятака. Приказания. Ваше мислежа. Бой. Приказания. Да. Ваше мислежа. Да. Бой. Приказания. Ваше да. Понят. Приказания. Слог. Приказания. Ваше мислежа. Да. Приказания. Аз готова. Зиждителница. Приказания. Зиждителница. Здрав бъд. Зиждител. Ваше мислежа. Ваше мислежа. Приказания. Приказания. Да, понятно. Приказания. Ваше мислежа. Да. Кооръжие. Ваше мислежа. Ятака. Да. Приказания. Кооръжие. Ятака. Да. Бой. Ваше мислежа. Ятака. Приказания. Ваше кооръжие. Да. Да. Ваше бой. Приказания. Ваше ятака. Ваше мислежа. Ваше мислежа. Здрав бъд. Зиждителница. Зиждителница. Да, аз готов. Зиждител. Зиждител. Здрав бъд. Зиждител. Зиждител. Да. Приказания. Ваше мнява, господин. Бой. Кооръжие. Приказания. Аз делаю. Да. Лесоръб. Да. Рудокоп. Зиждителница. Зиждителница. Аз готов. Да. Охотник. Приказания. Радокоп. Зиждител. Охотник. Да, аз готов. Правилно. Лесоръб. Да. Поняз делай. Поняз делай. Да, господин. Да, господин. Здрав бъд, собирател, лесоръб. Приказания. Аз делаю. Аз готов. Лесоръб, лесоръб. Здрав бъд, зиждител, радокоп. Да. Приказания. Ваше мислово. Так, понятно. Приказания. Да, аз да гняде. Ваше мислово. Да, аз да гняде. Здрав бъд. Зиждител. Ваше мислово. Приказания. Аз да гняде. Да гняде. Да гняде. Приказания. Да. Лесоръб. Ваше мислово. Приказания. Аз да гняде. Да, аз делаю. Да, господин. Так, аз делаю. Аз делаю. Меня, да, господин. Приказание. Да, аз делаю. К вашему слову. Да, господин. Приказание. Зиждител. Лесоръб. Да, понятно. Аз делаю. Приказание. Да, господин. К вашему слову. Да, так, господин. Аз делаю. Бой. Так, понятно. Кауреж. Так, аз делаю. Приказание. Так, аз делаю. Бой. Так, аз делаю. Кауреж. К вашему слову. Приказания. Да. Меня, да, господин. Аз готова. Рудокоп. Рудокоп. Здрав. К вашим услугам. Да. Ятака. Да, да. Зиждител. Рудокоп. Да. Рудокоп. К вашим услугам. К оружию. Понятно. Аз делаю. Приказание. Приказание. Аз делаю. Господин. Бой. Понятно. Аз делаю.
And so pretty much pulled every trick I could, stole his elephant, or his rhino. You know, jumped on this early, swung around with some man-at-arms and some archers. Usually don't expect archers from Bulgarians because they're archers after the feudal age or crap. So maybe that caught him a little off guard. But, let's see. Hey, I beat somebody in the 1100 range for once.